Аре, стига. Вот. Няма да дам толкова лесно, няма! Ту. Браво. Не знам, аз не видях. Дай пак да ще Дай пак, дай. Че на миналата страна? Здравейте, Airsoft маняци! Аз съм Last Viper и днес ще ви представя един доста уникален терен, намиращ се в град Сети Влас, представляван от CRG. Днешната мисия беше да поставим устройството за нас удобно място и да го защитим от противниковия отбор. А на вас мога да ви пожелая приятно гледане. Стига. Четиримата си убити. Убит! Изкарам ръка. Може ми насочиш на къде има цилото на... И да, както се вижда, тръгна в директен штурм срещу този пич, без дори да проверя дали от моя или от противниковия отбор. Вот. Сын! Скрих се в тъмната стая, след като чух странен шум, идваш от мъртвилото на противника. Но за пореден път лошия ми късмет си каза думата и чупех стойката за GoPro камерата. Убит. До тебе ли падна, бе? Не знам, казай. Оцели ли ма? Добре, казай, защото не се усеща. Като преди път, виж където гръма, репликата не се усеща. Обицам. Мочи го! Край, опихни го. Ако искаш през представиш ти мини, защото Взаимно, браво. Взаимно са ръгнали. Чай, ти ми да.
Убити, убити. Ето така. Видяш? Репликата забрави! Чакай, аз ще донесем войска. И няма своя така сърта надолу. Няма да се дам толкова лесно! Няма! Тази малка нинджа се казва Даниел и е само на 13 години, а вече демонстрира професионални умения с ножа. Убила, браво! Малки го убил, браво! Аз те го ръднах! Да, мене! Не го ръдна! Опа, Коста! О, малък Коста! Вие че ще кажеш? Не, няма никой! Дай, ран! Браво! Убила! Ти си? Да, иска да играе. Чай ще снимам, давай, аз ще снимам. Не знам. Малки е опасен. Не знам, аз не видях. Дай пак да ти... Дай пак, дай. Чай на мина отстрани. Браво. Коста! Браво, малчик ми. Убит. Браво. Мъртъв си. Убити са! Как не е? Среща, там има противник, тъмно. Чекай да ми... С то ще се сбърат.